Здравейте, хора! Здравейте, хора! И, чакайте, добре дошли в днешното видео на TD Studio. И сега, хора, преди да започнем с днешното видео, искам да ви кажа само, че нали казах в последното видео на TD Studio, че с Дейвид в неделя ще дадем лутаки с васаби. Но, съжаление, хора, не го направихме, защото сега ще ви обясня. Значи, хора, абонирайте се преди да започнем. Значи, хора, нали, той през седмицата не може да дойде на площадката и няма как просто. И за това ми каза аз да снимам видеа, нали, канала да ни се развива повече. Но с Дейвид ще може да снимаме видеа само събота или неделя. Затова събота или неделя има видеа с Дейвид. Вие направо му забравихте лицето на това дете. И така, хора, преди да започвам, сега ще се опитам да отключа коментарите. Просто не знам, има някакви настройки, някакви такива неща. Не знам просто как хора да отключа коментарите, разбирате ли? Мелембо! Е така, хора, в днешното видео ще търсим забранени думи в Google. И сега се питате, добре де, чакайте да мина зад пердето за по-як ефект. И сега хора се питат, добре, стига слегаване. Добре, как ще има забранени неща в Google? В смисъл, сега хора всички знаем, че Google е място, в което търсиш неща. Например, колко 1+1 и пишеш и ти излиза. Но, излизат някакви такива работи, вие пишете неща, не знам, просто човек, който не знае какво е Google. Има и Google Play и други Google. И така. Но има и думи, които са забранени и не трябва да ги търсиш. Децата нарушават закона. Така ще правя в днешното видео, разбирате ли? Ще търсим много незаконни и страшни неща. Тъй, че ако ви е това видео не е за по-малки деца, защото има много страшни неща. Защото, например, има убийства и някакви много рандом неща. Тъй, че сега се настанете удобно, ако искате вземете пукнати. Ама има и някои гнусни неща. Не, просто стойте и гледайте, завийте се през глава. Не през глава, защото ще се обдушите. И така, хора, нека да започваме. Бау! Ето го моят телефон, той се зарежда, ма нема нищо. Ще ги потърсим, нема нищо, ти се зарежда.